Президентът Румен Радев отново заяви, че НАТО не трябва да се намесва със свои военни в конфликта в Украина. Държавният глава е на посещение в Гърция. В Атина той участва в 28-та годишна кръгла маса на The Economist. Международният форум събира държавни и правителствени ръководители от региона. Наталия Герджикова с повече информация от там. Добър ден! Добър ден! Войната в Украина беше основен акцент в речта на президента Румен Радев. Според държавния глава, конфликтът трябва да бъде решен по пътя на дипломацията и диалога, а не с оръжия. Президентът Румен Радев повдигна и въпроса за евентуалното членство на Украина в НАТО, като според него въпросът е не дали, а кога ще се случи това. Но всичко зависело от това как ще се развие войната на бойното поле и по какъв начин ще бъде постигнат траен мир. Вярвам, че решенията на НАТО и на Съвета НАТО Украина са мост към бъдещото членство на Украина в Алианса. Всички съюзници са ангажирани в подкрепата си за членството и в Съюза. Въпросът е не дали, а кога. Отговорът ще зависи от развитието на бойното поле, от възможността да се постигне мир, устойчив и справедлив мир. Трябва да бъдем ясни, НАТО не трябва да влиза в тази война, особено с войници на бойното поле. Не трябва да позволява да бъде въвлечен в нея. Това е много важно, защото всеки пряк сблъсък между НАТО и Русия ще бъде сблъсък на глобално ниво с ядрени оръжия. Такъв сценарий няма да бъде в полза на Европа. В следобедните часове президентът Румен Радев ще се срещне с колегата си от гръцка страна, както и с премиера Кириакос Мицотакис. Наталия Герджикова от Атина, благодаря.